става, хора, съм FanTPG и днес ще снимам на лаптопа. Как виждате, си инсталирах нова игра. Но беше особено трудно. Това ето съм го чул. Идвам до тук. После до тук. Сега ще ви покажа как действа самата игра. Чакайте за това. Сега това спам. Първо, това е на номера на нашата комшия. Виждате ли го? Той прави едно и също нещо, размотава се. Ако виждате, горе в десния ъгъл имам поне 3 живота, ако той ме хване. И иска да ухажва тази. Това не е майка ми. О, камерата как тя гледа в газа. А тя гледайте по стата. Аз така трябва да поставя, нали, един спун. Така трябва да поставя тако срязано. Първо трябва да го срежа. Не може ли, бе? Добре, идваме до тук и го слагаме. Кажете ми, ако музиката ви е леко шумна, даже аз ще намаля. Така 50 на 50. Добре да чухте. Виждам те. Искам да стръгвам. Той трябва да ме види. Виж какво става, като ви види. Аз не чета много. Слизам до тук. Да, сега трябва да го видим. Но що не ми даш аз сляза? Що да го гледам, смисъл? Той ще е тук и ще ме види. И всеки път тук ви дава и не трябва да ги запълвате до тук. Трябва просто до последната стинка. Добре. Став фибър се отключва. Ето как. Задържате го. Ето така. А гледайте какво става, ако излезете. Трябва да задържа, който е леко трудно. Не трябва да скомпа или цъка или задържа. Той чака нещо. Чака, аз да му разваля срещата. Сега надолу печага. Гледайте сега. Гледайте тук какво става. Само да се облече шапката. Прави се на капитана, но гледайте какъв корем има. И много му хапат циците, как гледам. Гледайте сега как ще го бие. И гледайте какви големи бомби има. И как се клатят. Как възстанови масата, бе? Ремонтер. Той пък какво чака, бе? Яш лафи си с нея. Тя е много грозна и без това. Ще саботираме ето тук. Помислих се, че ще дойде. Не искаш да те фане, нали? Надолу. Смело. Чакам те, баце. А така? И сега той ще падна от борда. Който ще зачете май за 2 шеги. А не, чуйте сега, като пробвате една шега, 2 пъти, не ви дава по стинка. А сега ще се сецне кръста или ще задави. Да, задави си нещо такова. Сега идва да го затвори.
Но така аз трябва да го изиграя още веднъж. Няма да се съпун. Тук има ли още нещо или обрах всичко? Дачки бе! Не! Аз трябваше така да дойда да му сложа нещо на капитанската шапка. Опа! Надолу! Бегай! Но също така по-напред нивото става по-голямо. Аз съм се купил напълно, но скоро ще си купа първата и втората и ще изиграем. Това е втората. Просто първата я няма безплатни. От много време ги гледам тази игра. Не сега, че изсипа храната първия път, а още си лафиш с нея. Освен ако това не е майка ти, но обичаш майка ти много. Ама твърде много. Бързо! Да похапнем спагети. Не. Не мога да хъпна. Гледай сега. Това е снимано на живо с камера. Е така поставена скръта. Гледай така, че се радва. То това също съм го минавал. Гледай как ви гони. А пък в лот колът стана нещо, така че върнахме се на първо ниво. Махам се. Yes. Така. Тук. В купената версия, доколкото знам, тия двамата се обединяват и става по-трудно. Сега само това нашия комшия. Сега гледай какво прави. От тук на шезлонга отива в суши бара, тук можем да скреме. Отива тук при моста, свещичките. И на тук гледа как тази взима душ, тя не само спи, не скъпе. Ние можем да я обереме катейджън. Той като е тук, вие трябва да сте горе. И да му саботирате всичко, което можете. Сега тук е по-трудно. Поне така си мисля. Предметът е по-голям и по-лесно излиза. От втория път получавам триън. Гледайте сега ще я гледа как се къпе. Какви звуци издасят, тя са едно и красива и не е дебела. Чувате ли? Някакви... Скъпа. Той те гледа, знаеш ли го? И е така. Той ще падне във водата, ще го удари тук. Гледай как спи горкия. Мечтая си за неговата любов. Свика любима моя. Това съм тествала, това не може да ви набие по никакъв начин. Тя ви гледа и не възразява на вас. Само комшията нещо има против нас. А от тук трябва да му пъкнем в същото дете яда всеки път. Тук това, че е заспало и без това. А не. А така. Че може да взема и пътя от тук. Как виждате, много повече звезди са. Лицето му по-страна. Аре, що камерата не се мести. Не. Погледайте. Сега ще излети от планетата ни. Зрите, бе. Така на живо бацата записваме. Рионче мое, къде си ти? О, да, това трябва да му ги сложа на шезлонга.
Ето сега. Тя ще го набие. Защото е разбрала, че... Тя не само силна, но и леко умна. Ой! Толкова полека. Столът ми не ме обича. А, не. Няма време. Долу. Но. Аз не се е прехапнал от същинската левита да става. Гледайте. Даже е още зелено. Гледайте как ще го цапнат. Чучуца! И каква гривна носи така пресена рапа. Аз опирам и не спирам. Ще те обичам. Нищо да не правя. Също така можете да го изиграете 2 пъти с този мост, но не дава нищо. Аз пробвах вече. Е, така трябва да дойдат. Опа! Не ме би буби с момиче. Казах буби с момиче. А не, не бе, не говори. Бързо! Той иска да я гледа отново. Глед как ме влича сега. Сега ще си легне и бац. Yes, бе. Окей. И съм я минал. Казват ми да си я купа майтка. Не знам, не го чета. Искам да почна по-напред, но не може. Защото те са чуете и не дават. За това беше за този епизод. Благодаря, че бях с мен и ще се видим в следващия клип. Скоро! Чао, чао!